Ако тази година имате матури, коментирайте видеото с това емоджи. Ако нямате, с това. Точно преди половин час беше слънчево. Имаше слънце и понеже съдбата ме обича, вече вали дъжд навън. Но въпреки това, въпреки лошата светлина, ще снимам това видео, не ми тука, днес ще снимам това видео. Миналата година точно по това време бях качила едно видео, видове ученици преди матурите. Тогава имах матури и това ме вдъхнови да направя това видео, но днес, тъй като... Какво? Не знам. Просто няма матури тази година и реших да направя друго подобно видео, което да бъде видове ученици без матури. Днес ще ви покажа 5 видео ученици, които не правят матури и се надявам видеото да ви хареса. Също така, ако харесвате видеята, които правя, можете да се абонирате за канала ми, защото... Не знам, просто абонирайте се, ако ви харесва това, което правя. Цъкнете камбанката, за да може да гледате видеята ми винаги първи, като ви излизат известия. Някой ми пише. И ако искате, може да ме последвате в Instagram. Има линк долу в описанието и тук ще изпише името ми там. И нека да започваме с това видео, този скетч. Първия вид е щастливия вид, или този, който се радва, че няма да прави матури тази година, или по принцип... Този телефон трябва да изчезне. Или по принцип, че няма да прави матури. Но да, това е щастливия вид. Мале, тази година такъв късмет извадихме. Няма да правим матури, което означава, че ще излизам повече с приятелите си, ще спа до обяд. По-често ще ходя на кафета през тези 2 дни. Ще имам толкова много свободно време, че ще мога изобщо да си правя каквото си искам. Тея мишки, деца са заврели да правят там матури. Нека да си правят, аз пък няма да правя нищо и няма да уча, изобщо толкова лежерно ще го карам. Ние да се завират в тях, да си учат, изобщо не ме интересуват. Аз с учебника си няма да пипна, защото си почивам през тези 2 дни и изобщо нямам намерение да правя нищо. Много ми е яко. Втория вид е сънливия, или този, който си проспива дните по време на матурите, обожава да спи и затова вместо да излиза по няколко часа навън, решава да си проспи матурите на хората, които ги правят. Най-сетне тези смотаните матури да дойдат, че да мога да се наспа. То ни бяха ставания в 6:30, то ни бяха учения до 2:30, направо не... Що е една ваканция? Колко му е една ваканция? Една седмица. Чужбина са по 3 седмици. Обаче уча до юли месец. Тук що сме някакви претенции да ставаме по-рано, да свършваме по-рано, да не ходим на училище през лятото, защото лятото е за лятна ваканция. И кой му пука, кой ще се наспива я? Сега трябва да ставам в 6:30. Кой глупак го е измислил и направо не мога повярвам. Защо трябва да ставаме толкова рано? Сега поне тази смотаната ваканция, дето е от 2 дена, ще спингам. Без да ме интересува кой, кога и как ме вика. Аз си лягам. Следващият вид е този, който не можах да му измисля име, но може да предложите имена долу в коментарите, ще ги прочета и ще пинна най-якото. Така де, следващия вид е този, който поства всякакви мемета, свързани с матурите, докато те наближават, и просто поства навсякъде такива мемета с цел да покаже, че той тази година няма да прави матури. А така че, ако вие сте от този тип, браво, страхотни сте. Да, това е третия вид. Цяла година не учи за матурите, опитва се да прочете всичко за един месец. Това съм толкова аз миналата година. Помня колко страшно беше това да назубрям учебниците за един месец. Божечко. Тази година, тъй като няма матури, съм крайно щастлива. Мисля, че хората трябва да го знаят. И трябва да знаят, че тази година няма да се ангажирам. Затова това ще го споделя във Facebook. Решиха, че ще повярваме, че матурите се печатат с 5 часа. The fuck? Вау! 3 дни до матурата, лошо ми е, така е. Има 4 години и всичко е така, ще се мине. Леко по лека. Следващия вид е учещият, или този, който използва свободното си време, докато хората си правят матурите. Той използва това свободно време, за да учи, за да може да назубри всичко и да се подготви за следващата матура. Така че това е зубрачът един вид, но доста от вас казаха, че по принцип някои хора така се обиждат, като им казват зубрачи, така че няма да казвам зубрачът, просто си казвам този вид, който е учещият. Peace. Вместо да си почива през свободните дни, той учи.
И последният вид е подкрепящият, или този, който подкрепя всичките си приятели, които имат матури тази година и им пожелава успех, за да се справят добре. Бъдете и вие така, които нямате матури или дори да имате матури, пожелавайте им успех във всяко тяхно начинание. Това звучи толкова умно. Подкрепя приятелите си, за да им пожелая успех, да се справят добре. И това е последният вид. Ще видя какво прави, дали си учи за матурите. Ало, какво правиш, бе? Ами уча. Ти какво правиш? Ами чета. Още взето тук. Добре. Искам да си решиш другите задачи. Просто наистина не знам колко пъти вече съм ти говорила тези матури, какви вратички могат да ти отворят. Вече сигурно съм решила почти всичко, което е в интернет, но все пак. Да, трябва да реша. Искам да сега учиш, да не се самотаеш много и само ти звъня да проверявам. И да знаеш, ако искаш ти пратя още тестове. В смисъл, имам още варианти за тестове. От минали години ти най-вероятно ще искаш да си упражняваш още. Но когато ти потребват, ми кажи, даже май вчера намерих моя вариант, дето е бил преди 3 години там, дето съм си го решавала. Ами да ти кажа честно, имам няколко варианта, обаче мисля, че всички съм ги решала и преди няколко месеца. Така че ако искаш ми прати, защото ми трябват нови, обаче за сега имам и два нови варианта имам. Другите съм ги решавала, така че мисля, че няма смисъл сега да ги решавам, но имам два нови варианта, които ще решат до края на седмицата и вече ти ако искаш може да ми пратиш. Но аз ще кажа, да. Да, и когато кажеш, аз ще изпратя още тестове, още варианти. Да, трябва да реша. Добре, айде ще се чуем. Аз ще продължавам тук, че имам по математика да уча. Ами, айде аз тук си продължавам си чета. А ти учи, защото е много важно. Добре, айде до вечера може да ти пиша. И така. Айде, чао. Добре, айде. Това беше от днешното видео, надявам се то да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да се абонирате за канала ми. И общо взето е това. Надявам се клипа да ви е харесал и ще се видим следващия път.